Каква е връзката между фалита на КТБ, ДПС, Първа инвестиционна банка и новият сарай на Доган? Как фирмата Hermes Solar се спаси от кредитната си задлъжнялост и на каква цена? Защо кметът на Бургас мълчи пред беззаконието на нос чукалята? Вижте следващия репортаж, за да разберете и отговорите. През 2012 година никому неизвестната тогава фирма Hermes Solar иска и получава кредит от 18 милиона евро от корпоративна търговска банка. Две години по-късно банката е вече затворена, като става ясно, че има раздадени необезпечени заеми в колосални размери. Трезорът усилено е свързван с ДПС и нейните обрачи от фирми. В самата Hermes Solar тогава собственик е Херие Хаджийска, която е сътрудник на мистериозно самоубили се секретар на ДПС Ахмед Емин. Доган заедно с екипа си започва да замита следите в банката. Така той изключва сделка с Първа инвестиционна банка. По това време тя също е в затруднение. Срещу 1,2 милиарда държавен кредит, тя ще плати част от заемите на Догановите фирми. Тогава ДПС все още е част от управлението на държавата и има влияние. Парите са отпуснати, а банката наистина покрива кредитите. Сред фирмите е и Hermes Solar, която през есента на същата година вече няма задължения. Превъртането на финансовите потоци обаче реално става с държавните пари, т.е. на данъкоплаците. Така фирмите на Доган и ДПС излизат на чисто, банката получава помощ, а народът плаща. Християни и мюсюлмани, докато са хванати за гушата и ги противопоставят, зад колисието краде парите на хората, така три пъти ги обраха по време на демокрацията, а кой командва банките, сами всеки може да се обясни, защото тези ненаказани фалити го доказват по категоричен начин. На 19 март 2014 година Hermes Solar закупува над 8 декара терени на брега на морето на нос Чукалята за 1 706 000 лева от Лукойл Нефтохим, след като преди това там е била ветроходната база на завода. Тези земи вече са подготвени за застрояване, след като година преди това, по предложение на кмета Димитър Николов, е одобрен подробен устройствен план. Веднага започва строителство, още преди за това да бъде издадено разрешение от община Бургас. Той е от 30 юни 2014 година, а телевизия СКАТ засне дейности още на 12 юни. Междувременно във фирмата Hermes Solar идва нов собственик. Това е 29-годишната Снежана Карова, която е дъщеря на Карамфил Каров, председател на Общинския съвет в Девен от листата на ДПС. Младата дама дава ход на строителството на нос Чукалята. Проектът е за водна спортна база, но реално се строи ориенталски дворец, като официално инвеститор е именно Hermes Solar. Автор на целия проект е архитект Калин Тихолов, чието име е свързано с антиконституционната партия и скандали около пуповете на Бургас и Царево и така наречения Дюни Гейт. Нарушенията са много, но община Бургас и съответните органи се затварят очите. Строи се без разрешение оранжерия. Височината на основната сграда е по-голяма от разрешеното. Прави се незаконно яхтено пристанище. Преграден е общински път. До брега са построени незаконни сутеренни пристройки. По никакъв начин не става ясно как са осигурени и средства за инвестициите на Hermes Solar, защото до този момент за строителство според експертите са дадени над 20 милиона лева. Вече е ясно обаче, че ДПС подкрепи Димитър Николов за кмет на Бургас, а той кой знае защо мълчи ли мълчи за беззаконието на нос Чукалята и новия сарай на Доган. Може би защото парите не миришат, а и може да си спомним поговорката на Шарл Монтескьо, че всяка власт корумпира, а абсолютната – абсолютно.